Никога не бях напускал семейството си за повече от една седмица. Бях на 17 години и тогава реших да уча в Щатите. Беше ме много страх. От една страна уникално място. Красота, градини, езера, сгради от 19 век. Няма да забравя, първия ми месец телефонната ми сметка беше $1000+. Просто защото се обажда вкъщи всеки ден и всеки ден исках да се прибера. Едно от нещата, които ми помогна, беше добрата стара българска чалга. На всеки 30 студента, да кажем, се падаше по една обща баня с няколко душа и така. И аз си влизах вътре с кастофона и си пусках Радка пиратка и Тигре на макс волюм. Какво са си мислили за мен, не знам. Не ми помогна много, според мен, за социалното ми реноме и репутация, но това ми беше, колкото и смешно звучи, беше ми някаква връзка обратно с България и българското. Не разбирах. Тук съм завършил английската гимназия. Това да имаш граматика няма нищо общо с това първо да разбираш техния си акцент, техния начин на говорене. И се говореше за някакъв Сайнфелд, за някакви приятели, аз не знаех за какво става въпрос. Имах стаж там, те нямаха право да ми плащат, защото нямах разрешително за работа. Имах $800 да изкарам 3 месеца в Нью-Йорк, което е почти невъзможно. Моя най-добър приятел в университета, тогава той и неговото семейство ме подслониха за лятото. Спах в тяхната билярдна стая на пода, под билярдната маса спах тогава. Беше окей, но нямах пари за метро и ходих с обувки втора ръка, които си бях купил от един обущар. И бяха някакви зверски мазоли и всеки ден обядвах китайско за $2.50. Завърших 2000-та година и почнах да работя на Уол Стрит. Вторният търговски център беше на 100-200 метра, я има, я няма от нашия офис. Седа си аз 9 без 20 някъде и веднъж се чува гръм и почват да валят хартии. Две неща няма да забравя. Едно, как самолета се удря и второ, как хора скачат от 100-ния етаж. Пълен газ по стълбите. 20 минути след като аз съм минал през метрото, станцията, в която аз се качих, беше тотално унищожена, защото двете коли се срутиха върху нея. Аз започнах на Уол Стрит не защото имах някакъв интерес към финанси конкретен, а защото изглеждаше толкова вау. Викам си, това е Уол Стрит. Представи си да се върна в България и да кажа, аз работя на Уол Стрит. Ега ти газара. Деня ми изглеждаше около 12 часа пред 3-4 монитора и много време прекара на телефона и много време гледане на цифри, на детайли, на обработване на сделки. Отнеми и 5 години да разбера, че не е това, което ме гаделичка отвътре. Аз като започнах да работя там, имах 10 дена ваканция в годината, като приключих да работя там, имах 14. Вау! И с тия 14 дена се чувствах щедро. Завърших магистратура в London Business School. Абсолютен рехаб за работохолици беше това училище. Най-големия спортен гигант на планетата ми предложиха работа в техния диджитал маркетинг екип, но пък тяхната централа за Европа е в Амстердам. Следвайки този стремеж за градене на кариера, се преместих в Амстердам. Общо взето между Лондон и Амстердам прекарах 7 години, работейки за Nike и работейки за най-голямата компания в света за производство и дистрибуция на алкохол. Беше малко странно от спортен гигант към алкохолен гигант. Може би така идва с възрастта и житейски опит прехода от спорта към алкохола. За мен, за тия 20 години извън България, Нью-Йорк беше правилното място на тази възраст, въпреки че сега никога не бих се върнал да живея в Нью-Йорк. Същото с Лондон и Амстердам. И ако на 19-та година някой ме беше попитал, ще се върнеш ли в България, щях да кажа, ти луд ли си, за какво? Но лека по лека почнаха да се възбуждат някакви емоции. Баща ми имаше рак. Това възбуди и желание да бъда с семейството си, едно докато родителите ми са млади, енергични, активни, докато мога да карам ски с тях, да катеря планини с тях. На брат ми му се родиха деца, вече тогава имаше 2 дъщери и исках да съм част от живота на тези мои племеннички, на тия деца.
Другата причина беше бизнес. Винаги съм искал да работя с брат ми. Той е основател на BG Menu. Аз бях едно малко винче в голямата машина. Не мога да твърдя, че моята кариера по някакъв начин е променила компаниите, в които съм работил. Докато тук в България реших, че ще имам тази възможност. Върнах се в края на 2015, началото на 2016 година и съм супер щастлив с решението си. В момента съм изпълнителен директор, съсобственик на семейен бизнес. Да, може да е малък, но пък в моя живот е много голям. Това, че от мен зависят кариерите и професионалните успехи на 30, 40, 50 човека, това е супер чувство. Надявам се, мога да подпомогна и за развитието и на България, конкретно чрез подпомагане за развитието на предприемаческата екосистема в България. И това ме разви мен самия като човек. Мога да твърдя, че възмъжах и пораснах едва, когато се върнах тук. Много добре се чувствам. Чувствам се много по-пълноценен, по-щастлив и как да кажа, доволен.